Здравейте, дами и господа, и добре дошли на Вълните на звука. Аз съм Николай и започвам така, защото днес ще говорим подробно за моят личен опит с слушалките. През изминалите около 4 години бях регионален представител на няколко марки аудиооборудване, сред които Аудиотехника, които произвеждат множество продукти, като може би най-известните сред тях са техните слушалки. Както преди, така и сега, аз винаги съм изказвал личното си мнение. И вярвам, че всеки демократично мислещ човек трябва да направи същото. Да е откровен пред себе си, пред клиентите и пред партньорите си. Въпреки че моята искреност често не се харесва на работодатели и партньори и дори ми коства предишната работа, аз мисля да бъда напълно открит с вас и ще продължа този откровен тренд, като ви информирам за моето лично преживяване в електронният свят и устройствата, до които съм имал достъп. Днес си говорим за слушалки. Те са повече на вид и цвят от бомбоните в най-голямата сладкарница, в която някога сте влизали. Имайки свое малко звукозаписно студио, на мен доста често ми се налага да ползвам слушалки. Но, тъй като работата ми в студиото е изключително кратка, обикновенно 5-10 минути или по-малко, слушалките при мен повече си стоят и събират прах, отколкото да работят. Преди години съм работил и в местно радио. Там ползвах АКГ слушалки. Много здрави, приличен звук, но изключително грозен дизайн. След време използвах за диджейска работа Technics, Sony, Stanton и много други, но това бе по времето на Two Unlimited. Сега ще се фокусираме върху последните няколко лета. Започвам с Bayer Dynamic DT770 Pro 80 Ома. Важно е да споменем омажа, защото този модел има 3 варианта и те имат много големи разлики. Много хора се смазват да ги хвалят и може би имат причина. Моето виждане обаче е следното. Изработка перфектна. Кабел, здравина, безупречни. Удобство, топ. И както всичко върви чудесно, накрая идва кофти звук. Не е чак толкова кофти, но ще се опитам да го обясня така. За мен те звучат запушено, неясно, неточно и тотално различно от това, което се чува на мониторите, лаптопа или на друг източник. Мен, ако питате, всички позитиви след казаното накрая, губят какъвто и да е смисъл. Но ако слушате класическа музика, може пък тези слушалки да ви харесат най-много. Мнението ми е, че освен за класическа музика, те са много добри за вокална кабина, където са необходими затворени слушалки, които не са толкова коректни, но с добра звукова изолация. След това, както вече разбрахте, открих Аудиотехника. От тях купих със собствени средства M50 Hx, не един, не два, а цели 3 броя. MSR7, 2 броя, M60 Hx, 1 брой и много други модели. Веднага ви казвам защо. За тези пари няма да намерите слушалка да звучи така добре, стегнато и впечатляващо. Точка. Затова продължавам да ги ползвам и днес. Но, както казах, искам да бъда напълно искрен и ще отбележа някои страни на марката, които лично на мен ми правят не особено добро впечатление. MSR седмиците се развалиха, макар че ми бяха наистина едни от най-любимите слушалки за пътуване, а и не само. Сега те изглеждат така. Ремонта и резервните им части са доста скъпи и за обикновеният юзер е невъзможно сам да подмени частите или да ги ремонтира. Единственото, което можете да смените сами е кабела. За съжаление обаче проблемните кабели най-често са в хедбанда, а не дългият сменяем изходен кабел. А и както вече отбелязахме, частите са много скъпи и повечето клиенти предпочитат да ги захвърлят и да не ги ремонтират. От хедбанда или за поддръжниците на българският книжовен изказ, може би трябва да наречем тази част диадема, та от нея така се люпят и парчета от изкуствената кожа. Положението и при наушниците е същото. Звукът, който при Bayer Dynamic 770 е зле, при Аудиотехника е перфектен. Но останалото, което при Bayer е перфектно, при техниката определено има какво да се желае. Не на последно място е дизайна. Bayer е с доста консервативен дизайн, докато техниката е модерно изглеждаща, атрактивна и красива. Нека споменем и една друга марка, която често саунд-инженерите споменават, когато става дума за миксиране и запис на терен. Sony MDR-7506 са любим избор за много хора, занимаващи се с звук, от бумпол оператора до Андрю Шепс. Тези слушалки са използвани изключително много. Изненадата за мен бе следната. Преди да ги купя, четох куп ревюта, в които мнението на много специалисти за тях бе, че те са флат или с други думи много равни, без бас и с високи, които не са кой знае какво. Когато дойдоха обаче, аз бях приятно изненадан, когато ги сравних с M50.
Изненадата ми бе, че те бяха много близо до аудиотехниката като звук, а хедбанда, който е метален и компактният им размер, честно казано, се превръщат в бонус. Преди обаче да си кажете сигурно те са чудесни, не бързайте, защото, както ви казах, звукът им е близо до този на M50X, но определено не е същият. Освен това, Sony-то е on-ear или, с други думи, върху ухото, докато аудиотехниката е over-ear или около ухото и M50-ките са много по-удобни за по-дълго слушане. За да потвърдя казаното до тук и краткият преглед на тези слушалки, създадох специална дървена глава с вградени кондензаторни микрофони вътре. По този начин, ако слушате този подкаст на качествени слушалки, ще можете да забележите съвсем ясно нюансите на всеки един от тези модели. Първо, ще ви пусна да чуете как звучи оригинала на един трак. След това ще ви пусна същия този трак на всяка слушалка по-отделно и ще го запиша с моят филд рекордер. Накрая ще пусна да чуете записаното копие за всеки модел и ще ги маркирам като оригинал, А, Б и С слушалка съответно. В края на демонстрацията ще разкрия коя слушалка се крие зад буквата. Така че насладете се на звука и открийте разликите. Приятели, ето че дойде време да разкрием истината. Ако сте записали коя от слушалките ви е любима, сега ще разберете какъв модел е тя. Слушалка А беше M50X, слушалка Б беше Sony MDR7506, а слушалка С Beyerdynamic 770 Pro 80 Ома. Аз направих и друг тест. Изпратих записите на 10 човека и исках да ми кажат А, Б или С предпочитат. Изборът не е лесен, за съжаление. Тук е моментът да споменем и нещо интересно. В реалния живот, когато вземете и слушате тези слушалки, аудиотехниката може би ще имат леко предимство като звук пред Sony, а Bayer ще са все така на опашката. Но тук в днешния тест Sony-то може да бъде избрано като победител. Него предпочетоха повечето хора, с които говорих. Но не забравяйте, че 100 души имат 100 различни уши. Така че това, което звучи добре за вас, може да не звучи добре за другите хора. Освен това, едно е този тест, а съвсем друго нещо е теста на живо. Нещата понякога са различни. Примерно, аудиотехниката няма чак толкова много бас и за мен звучи чудесно, но тестът днес показва друго. Може би пък това да е вярното. Скоро смятам да продължа с един още по-технически тест и тогава ще видим в още повече детайли истината за тези модели. Музиката и звукът са нещо субективно. И често това, което е перфектно на теория, определено не е перфектно в реалния живот. И обратното. Вие и само вие трябва да изберете перфектното качество на звука на аудиотехника M50X, изключителната здравина и качество на изработката на Beyerdynamic DT770 Pro или гъвкавостта и широкоспектърните възможности и балансирания звук на Sony MDR7506. Ако можете да комбинирате и трите, би било чудесно, но не можете. И преди да приключа днешният епизод, на евентуалния въпрос защо не споменавам нищо за Sennheiser, които също са сред топ марките слушалки, мога да кажа следното. Sennheiser е друга много любима марка за мен и използвам техните продукти. В студиото си имам само микрофони Sennheiser и Neumann. Всъщност дори сега слушате един от тях, но никога не съм притежавал която и да е от техните слушалки. Знам, че някои от тях са изключителни, но не и на тази цена като другите три
в днешният пример. Ако екипът на Sennheiser ми изпрати някои модели слушалки за проверка и тестове, ще се радвам да направя ревю и за тях. Но в ценовия диапазон около 100-150 евро, това са трите слушалки, които мога да ви покажа, сравня и коментирам. Освен това, знаейки, че Sennheiser имат огромни проблеми напоследък и че дори са продали част от бизнеса си на други компании, предпочитам да не ги питам за продукти и информация в момента. Тук няма победител и трите модела имат своите силни и слаби страни. Освен това, тези слушалки са за всекидневна употреба, а не за микс и мастеринг. Надявам се, че намирате днешният епизод на тема слушалки за полезен. Ако е така, моля, харесайте, споделете, абонирайте се и се върнете тук. Отново за още и още инфо на тема аудио-видео оборудване и електроника от нашето ежедневие. Преди да завърша това видео, искам да се обърна към една голяма част от хората, които си седят в социалните мрежи и бълват мозък и негативизъм без каквото и да е покритие. На всички вас искам да кажа следното. Не е лошо да имаш мнение и да се обосновеш, но да плещеш небивалици само за спорта и да плюеш наред другите е първо наистина обидно. Второ, липса на каквато и да е култура и възпитание. И трето, подтиква малкото останали с някакъв интелект наистина да се срамуват, че са българи. За тези хейт групи, дори рап културата ни има мнение. Хейтери, скейтери, мейтери, мир вам! Ако пък вие, дами и господа, имате нужда от аудио или видеореклама или видеозаснемане, може да се обърнете към мен и моят екип. Портфолиото ни включва работа по проекти на Lidl, Kaufland, Porsche, BMW, Johnny Walker и много други. Можете да ни намерите на www.bulgariansound.com. От мен, Николай, бъдете здрави, усилете музиката и се усмихвайте повече, защото лятото бързо отшумя и се радваме на последните слънчеви дни. Чао и ще се видим скоро!